Да се докоснеш до Кападокия. Един друг свят, една друга съвсем различна култура. Някъде из Ориента, в средата на Турция. Още една моя сбъдната мечта, която ми изглеждаше толкова далечна и неосъществима. Станахме рано сутринта, защото знаехме, че полетите на балоните започват около 5 часа. Предишната вечер се легнахме късно след страхотната турска вечеря, която ви показах в предното видео. Ако не сте го гледали, непременно го направете. Беше супер забавно. Синди не можахме да събудим. Колкото и да настоявах, тя отказа да стане. Затова аз, Лъчко и баба Мери потеглихме към Гюреме. Хазяинът ни беше дал координати къде са най-хубавите гледки на излитащите балони. И ние не успяхме да се качим. За престоя ни в Кападокия това беше единственият ден, в който летяха балоните, а цените започваха от 250 евро на човек, което си е много, защото при редовни полети цените падат до около 120 евро. И затова този път пропуснахме. Но преживяването дори от земята беше неповторимо. Когато видиш този огромен балон с кош, пълен с хора, как се отлепя от земята, се удивляваш на силата, която сме успели да овладеем. А после полета на не един и два, а стотици балони в небето ти обърква представите за реалност и фантазия. Това е една от гледките, която така се запечата в съзнанието ми, че ще я помня завинаги. Ретро автомобили, момичета с приказни рокли, балони, много балони, докъдето ти стига погледа. Красиви коне и много хора дошли да запечатат спомена в кадри, сякаш от друга планета.
Когато повечето балони поеха към небето, се отправихме към следващите координати. Местата, откъдето да наблюдаваме вече полетелите балони. Това са Червената долина и Любовната долина. Ех, тази гледка, балоните в небето. Това е сякаш сънуваш с отворени очи. Повярвайте ми, наживо изглежда нереално. Подарявам ви този момент на безвремие. Баба Мери си намери приятелче. Идва до теб, подава си лапичката и те гледа с този мил и влажен поглед. Как да не го погалиш? Кападокия, обвита във все още неразгадана магия и мистика. Земя на красивите коне. Природата е изваяла чудни, невиждани другаде по света скални форми от изтинала лава. Пейзажите, които наистина изглеждат сякаш не са от нашата планета. Няма как да не ти спрат дъха и да се възхитиш на майката природа. Да, дойде време да пием по едно кафе. В центъра на Гьореме има уютно кафене, където може да си купите дори сувенири. Хапнахме тирамису и се освежихме с чаша топло кафе, защото сутрините тук са доста студени. След обед към 2 часа, вече с наспалата се принцеса, се отправихме към музея на открито Зелве. Той се намира в долината Зелве, провинция Невсехир, и почти изцяло се състои от пещери. Районът се състои от 3 долини, чието стени са покрити изцяло с пещери, които са били изкопани от жителите в меката скала. Те включват апартаменти, занаятчийници, църкви и голям манастирски комплекс. Почти всички стаи са свързани с коридори и галерии, които отчасти могат да се затварят с типичните за Кападокия камъни, които се изтъркуват пред входа. Зелве е много приятно място за разходка. Ще ви трябват около 3-4 часа, за да можете да го обиколите целя. Топло е, но вътре в пещерите може да отдъхнете на сянка. Тук има и църква с запазен стенопис на икона, която едва се вижда, но е забранено снимането вътре.
2 часа по-късно вече бяхме в Юргюп, населено място на около 15 на километра от Зелве. Кажи здрасти на Леля ти. Здрасти на Леля. Да, здрасти. Може би трябва да обясня. Бяхме гледали клипче в YouTube на Йо и те бяха отседнали в това градче. Купихме си малко сувенири и потърсихме местенце да хапнем нещо вкусно. Но нещо не можахме да изберем и затова обратно към Гьореме, към любимия ни ресторант Седев. След прекрасния и слънчев ден, вечерта ни изненада с проливен дъжд и градушка. Просто нямаше как да е по-съвършено. Един подобаващ край на деня, със светкавици, които се преливаха една в друга.